Обичам природата и я намирам за съвършена. Човешкият фактор обаче има унищожителна сила. Изхвърлянето на неразградими материали и пречи да диша. На територията на България се произвеждат и внасят около 500 000 матрака годишно. Повечето от тях се изхвърлят на боклука. Или още по-лошо – сред природата. За тях обаче са необходими средно 600 години, за да се разградят напълно. До тук с цифрите. Какво можем да направим ние? Всеки матрак може да бъде рециклиран. За да се убедя, посетих мястото, където това се случва. Рематрак могат да ви освободят от старият и да се погрижат за неговото рециклиране. Има и много болници, детски градини, хотели и общински сгради, които имат нужда да се освободят от старите си матраци. Вярвам, че подобна малка стъпка е признак на съзнателност и отговорност към нашия общ дом – Земята.